Искам. Снимаш, айде снимам. Ето го нашия нов шофьор, новоизпечен. Всички камери снимат, предават всички ефирни телевизии. Даже кабеларката в Етрополе предаваме. Не ме мазикайте да ви кажа, аз нали ще ми се качи някой ден в колата. Ето, страшен ляв завой. Излизаме на пистата. Те там до това я карай. Ще направя завой. Излизаме, правиме малък завой, излизаме на пистата. Пътят е много сложен. Смей ми се, ще ми се качиш някой ден ти в колата. Пътят е страшно сложен, с много препятствия, но шофьора е много опитен. Преодолява всички препятствия и сме на финалната права. Последни секунди. Камерите, не може да издържи на тази скорост. Ще ядеш ти бой. Финал! Няма още финал, чакай да обърнем. Финал! Няма финал, не сме обърнали. Да се спирам ли? Не. Още ли ще обръщам? И назад ще обръщам. Сега правиме много сложни маневри, между това непрегнато движение. Но страшен. Ляв завой, ляв, така, дясно и право. Всичко окей. Добре, че има много съветници. Да съм ти дала някакъв акъл. Ма ти пътя снимай, да видиш, да се покаже, че не сте само е така за някакви влани да Да се вижда отвънки, че... Край на пистата. Стоп! Браво! Тичат... Публиката тича с бутилки шампанско. Но това няма да го снимаме.